Освен голямата награда на фондация Енчо Кирязов, Виктор Владков получи и други награди, сред които и ваучер в размер на 1000 лева от община Казанлък. Впечатлен от многобройните отличия на Виктор и най-вече от последните му 4 международни награди, спечелени в рамките само на една година, журито му присъжда наградата в област изкуство. През последната година спечелих множество награди на национално и международно ниво, както в България, така и в чужбина. И тези мои постижения са причина за наградата, която спечелих от фондация Енчо Кирязов. Много съм щастлив, че съм носител на тази награда. И също за мен е чест да бъда отличен с това отличие. И благодаря много на община Казанлък и на госпожа Галина Стоянова за връченият от тях ваучер и за това, че те ме подкрепиха в моето развитие и за моите бъдещи изяви. Последното му отличие е от международен конкурс в Нью-Йорк, където бе поканен да свири в най-прочутата концертна зала Карнеги Хол, която е една изключително голяма и красива зала. За съжаление няма как да отида и моята награда беше връчена преди няколко дни. Виктор споделя и за големите си вълнения по време на награждаването. Когато излязох на сцената, аз въобще не очаквах, че ще спечеля тази награда, понеже конкурентите ми в тази категория са доста по-големи от мен. Но когато членът на журито Магардичка Важиян изрече моето име пред тази огромна зала, аз се развълнувах много, бях много щастлив. Спектакълът на Енчо Кирязов «Нощ на звездите» и награждаването на талантливите деца на България ще бъде излъчен на Великден по националната телевизия.